Здравейте! Сега ще ви покажа как да си създадете свой собствен аватар, който да прилича възможно най-много на вас. Първо, сканирайте QR кода, който получихте от мен в училище. Той ще ви отведе на тази страничка, на това приложение, където ще можете да създадете вашия аватар. Обърнете внимание, че вдясно имате плъзгач. Когато поставите мишката тук и плъзнете надолу, може да разгледате какво има на цялата страничка. Моля, плъзнете така, че да виждате ето тези две изображения и изберете момче за аватар на момче, ако сте момче, и момиче, съответно, ако сте момиче. Аз, за да ви покажа как да направите своя аватар, ще направя моя. Щракам върху момичето. Зарежда се ето това пространство с много възможности. От тук мога да избера формата на лицето, формата на устата, на носа, на ears, на ушите, дрехите, косата, дори зениците ми как изглеждат. Така че възможно най-много това, което ще създам като образ, да се приближава до моя реален образ, без обаче да показвам себе си. В клас вече говорихме, че създаваме аватарите, които качваме на мястото на снимката в нашите потребителски профили. Правим това, за да не показваме истинската си снимка с нашето реално изображение. И правим всичко това с оглед на интернет безопасността. Това е особено подходящо за малки деца и за ученици, за да не бъдат разпознати, когато си създават потребителски профил и общуват в интернет, в така наречената мрежа. Хайде сега да опитаме възможностите на този инструмент. Shape, форма. Разглеждам, може и да прещракате, за да видите как се променя лицето, което съм заредила тук. Избирам онази форма на лице, което най-много подхожда на моето лице. Може да си подготвите едно огледало и да се поглеждате, така че да изберете най-подходящата за вас форма. Аз се спирам на тази форма. Сега, какво мога да направя от тук? Вижте, тук имаме и други инструменти. Увеличаване, намаляване, предвижване наляво, предвижване надясно. Малко по-късно ще ви ги покажа. Сега, от тук сменяме цвета. Ако избираме коса, например, можем да променим какъв цвят е нашата коса. Ако избираме дрехи, от тук също можем да сменим цвета на дрехите. И така, връщам се тук, избрах вече моята форма на лице, продължавам нататък. Щраквате последователно на всеки един инструмент от тези, които тук са ви посочени. Тък мъничко ще упражните и вашия английски. Уста. Може пак да щракнете, за да разгледате коя уста е подходяща за вас, кои устни най-много приличат на вашите. Дали сте усмихнати, дали сте с плътно затворена уста, това вие ще го решите. Вижте колко много се променя изображението на лицето и цялото излъчване на човек, когато се усмихне. И така, избирам онази уста, която най-много ми подхожда. Тези повече подхождат на момчета. А ето тези за момичета. Да кажем, ще се спра на тази. Ако не ми хареса, после може да се върне и да я сменя по всяко време. Нос. Отново имате възможност да опитате как ще изглеждате с различните нослета и да си изберете едно, което да остане за вашия аватар. Малко се затруднявам да избера за себе си. Нещо се ми излиза, че не са точно като моя нос, но
Както казахме, избираме тази форма, която най-много ни подхожда и прилича на нашето изображение. Отивам на ушите, ears, штракам и си избираме ни уши. Така да кажем първите. Сега нека да погледнем нещо. Вижте, с лупичката. Ако моите уши не са толкова големи и цялото си изображение искам да го намаля, мога да го направя от тук. Виждате? Предвижване на образа наляво и надясно. Центрираме. Това са различни възможности. Нагоре, надолу. Да отмениш команда. Също. Вижте за ушите сега. Нагоре, надолу или пък да ги намаля мъничко. Продължавам нататък. Така, това е за лицето, face. Сега по-конкретно за очите. Поглеждате се в огледалото, избирате подходящи за вас очи. Как изглеждате? Еха. Да кажем, аз избирам това за себе си. Продължавам нататък с косата. Сега. Има подходящи прически за момичета, за момчета, в зависимост от това дали сте с дълга, с къса коса. Пак ви казвам, че съвсем точен образ не може да се създаде. Това е аватар, но може много да наподобява на вас. И ако сте с права коса, ако сте с бритон, аз съм, за това ще се спра на тази коса, тази прическа. Така, продължавам нататък, избирам си дрехи, ето какво мога да променя тук. И пак това зависи от вас. Точно как ще облечете аватара. Еха, интересно. Така. Да кажем, че си избрах. Сега споменах ви, че може да промените цвета на дрехата. Същото нещо важи и за очите, между другото. И аз ще се върна след малко. Защото моите очи не са сини. Така. Ето, когато щракнете върху очи, може да изберете форма, но също така може да изберете и зеница. Как да изглеждат зениците, виждате? Интересно е. Любопитно е. И също така може да смените цвета на вашите очи. Ето аз щракнах върху кафявото, бих могла и тъмно кафяво да избера. Да, това повече подхожда на очите ми. Сега да видим веждите. Избирате и те се променят. Така, дрехите ги избрахме, сменихме цвета. Бак означава фон, отзад фона. Ето как може да изглежда. Пак е много атрактивно. Пак зависи от вас. Така, сега бихте могли и тук мъничко да промените цвета на фона, ако желаете. Ако не, може да го ставите и просто в цвета, в който е предложен от самия инструмент. Това е. Създавате
вашия аватар. След това, моля, пак с плъзгача да плъзнете надолу, когато вече сте готови с всичко. И да намерите ето тази думичка Download свали. Предполагам, че повечето от вас я знаят. Щракваме. Изчакваме мъничко. Самият инструмент има нужда от малко време, за да генерира този аватар и той ще се появи ето така на вашия екран. Може и от телефон да създадете профила, може и на таблет, може и на компютър, от всяко едно мобилно устройство. Правила съм го вече с други ученици. Сега, ако щракнете Share, сподели, може да споделите линк към това, което създавате, да го види някой друг. Но ми се иска просто да си го запазите някъде на устройството и аз да го видя в училище. Щракваме върху Download. При мен ето тук се свалят изображенията. Тук ще открия моя аватар. Ето го. Сега с десен бутон, ако сте на компютър, разбира се, записване като и мога най-спокойно да си го запазя на моя работен плод, за да си го имам, да не изчезне, да не го загубя. Ако работите на телефон или на таблет, той ще се запази в галерията от снимки и през Viber много лесно бихте могли да го препратите на някой друг да го види. Това е от мен демонстрация на това как да създадете своя аватар. Нямам търпение да видя какви аватари сте си приготвили. Приятна работа ви пожелавам!